че разговаряте с полицаи, с прокурори, с следователи. Има ли проблем с прилагането на този закон, който имаме? Ние има ли проблем в отношението на тези хора към проблема с домашното насилие? Защото често жертви казват, аз отидох, подадох сигнал, оттам нататък нищо не се случи. Ами, има проблем в това, че няма адекватен механизъм. Мога да похваля полицията в България, МВР. На повечето места има добри координационни механизми и има излъчени представители, полицаи, които работят специализирано домашно насилие. Само, че проблема какъв е? Проблема е, че домашното насилие обикновено се случва вечер, често пъти. След употреба на кол, след 12 часа. Така, че тези хора нормално е да спят и да си почиват. И вие първо давате сведения на патрула. След това патрула отива при този човек и при този колега негов полицай, който ви вика и вие давате сведения и на този полицай. Вие разказвате същото нещо. След това този полицай подава нещата към прокуратурата, при който прокурор ги поглежда и казва, не, тук ми липсва еди какво си и може да дойде да ви разпита или прокурора, или да поръча на полицая да ви разпита още веднъж. И вие ако сте жертва на много тежко насилие, ако наистина имате формирана психологическа травма. Страхувате се да говорите. Най-страшното всъщност при домашното насилие е това, че жертвите се страхуват да говорят. Това да пристъпят, да отидат, да кажат, често става само след такова много драстично насилие, като това, което видяхме тогава, когато жертвата вече казва, ами то всъщност няма как. И при първия шамар, при втория шамар, при някакви такива неща, много пъти му се разминава на онзи, който го върши, защото и жените, и мъжете, защото и жени, които извършват домашно насилие, те също не се променят. Хората в България нямаме добра превенция и не са информирани. Не знаят, че който е извършил насилие, той пак ще го извърши. Но това, което казвах, няма механизъм. На жертвата й се налага да се върне, вие предполагам, че искате да направите, да ме върнете. Жертвата се налага да дава едни и същи сведения 3, 4, 5 пъти в процеса. Понякога могат да я извикат и тя да види на очна ставка с извършителя. Това е страшно травматиращо. Ние трябва да изработим механизъм, който да може да закриля психологически жертвите и да им дава шанс. Да, трябва да отчитаме факта, че понякога има злоупотреби. Това е също нещо, което трябва да се регулира. Много често в дела за домашно насилие, който се сети първи, има адвокати, които играят с удари под кръста, така да кажем. Ние с двамата имаме детето, освен че сме заедно, всички разбраха, че вече имаме и дете. И аз съобщавам, тя ме преби вчера, не си личи, защото знае как да е мудрия, учила е тайкондо, уби ме в бъбреците, обаче ние с детето повече не може да живеем при нея и адвоката подава. Но обаче аз и детето сме жертва на домашно насилие, защото детето ме е видяло как вие ме биете. Може да няма изобщо такова нещо. Но за съжаление, когато решим да се разделяме и да се развеждаме, има хора, които злоупотребяват с този механизъм. И това също много натоварва и полицаите, и прокурорите. И трябва наистина да се изработи добър механизъм, добър подход, който от една страна да щади жертвите, но от друга страна да прекрати злоупотребите, защото в бракоразводните дела има изключително много злоупотреби с домашното насилие. Тоест трябва много задълбочена работа и това не става с извънредното съзнание. Това не става с на коляно дошли от плажа хора, които си шегувкат кой се е присетил, че е насилен. Нали? За съжаление, защото видяхме, че вижте, решил в подаде оставка, но много хора се изсмяха. И това е... И трябва системна работа и е време да влязат професионалистите в тази сфера. А те са много. Имаме добри адвокати и добри неправителствени организации и много експертиза в полицията има натрупана вече. Много ви благодаря.